3 стаи чакат нова настилка. Да започваме. Започваме с бетон контакт за здраво сцепление. Полагаме първия ред плочки. Малко навътре от стената, за да изравним линията. Нанасяме лепило и поставяме плочката. Проверяваме с нивелира дали е равна. Притискаме с машинка, за да легне добре. И слагаме кръстачки за равни фуги. Продължаваме така до края. Измерваме добре и режем, за да паснат точно плочките. Запълваме празните места с изрязаните парчета. Довършвам с още няколко изрезки до края на реда. Следя прецизно всичко да е точно и равно. Фугирам за финален завършек. Измивам и почиствам настилката. Готово! 3 стаи вече с нови плочки. Аз съм Иван Строй. Майсторство, което остава.